Знаете ли, че мъжкият хормонален цикъл трае точно 24 часа, докато женския се развива в рамките средно между 21 и 35. Момичета и жени, спрете да тренирате по линейни програми, създадени за мъжкото тяло. Масовия фитнес изисква от нас едно и също тежко натоварване всеки ден, но когато навлезем в отделна фаза, най-дългата част от нашия цикъл, телата ни работят по съвсем други закони. Рязкото падане на естрогена срива нивата на серотонин и допамин. Това физиологично влошава съня, забавя възстановяването на мускулите и провокира критика пред огледалото. В моята тренировъчна система аз уча както младите 12-14 годишни момичета, които те първо познават физиологията си, така и зрелите жени на едно златно правило. Познай фазите си, за да управляваш резултатите си. Отделната фаза изисква фокус върху детайла, интелигентно възстановяване, мобилност, правилно хранене, а не сляпо претрениране. Ние не сме роботи. Ние сме циклични същества. За да спрете да се съдите, че нямате енергия и да научите научната истина за вашето тяло, утре публикувам пълната си авторска статия по темата. Изгледайте тази премиера, подгответе се и утре вземете линк под профила. Действаме! Бъдете силни!